Здравейте! Какъв е живота днес тук, утре тук? И в това няма нищо страшно, защото всички сме по този път. Това е нещо неизбежно, което ни очаква всеки един. И знаете ли кое е хубавото? Че някои от нас ще отидат тук, ще пристигнат тук здрави. Вие искате ли да отидете там здрави? Искате? Тогава спрете цигарите, алкохола, безразборното пилеене на време, мисли и чувства. И живейте този живот, защото скоро ви очаква този. И пак ви казвам, няма нищо страшно. Там не е по-различно. Един хубав и прекрасен ден за вас.